Здравейте, приятели и от Сицилия. Вчера пристигнахме тук в Катания. Много е приятно, много е красиво. Вече успяхме да разгледаме голяма част от града. Ходихме да си купим някакви неща. После ще ви покажа какво си купихме. И сега седнахме да пием кафе. Доста интересен града. Той се намира точно под вулкана Етна, затова повечето сгради забелязах, че са с характерен тъмен цвят, просто защото когато вулканът изригне, получават се облаци от черна пепел, която полепва навсякъде. Даже ако седнете някъде, така минете с пръст, ще видите, че пръста ви остава малко тази черна пепел. Вчера бяхме на заведение за вина. Пихме много хубаво вино. Аз пих местно сицилианско вино. То е от така наречените вулканични вина. Те са с доста характерен вкус. Това, което аз пих, беше с вкус на праскови. И наистина, може би тази вечер пак ще ходим там да пием вино, не знам още. Сигурно ще седем някъде да хапнем паста. Аз обичам много пастата. И няма как дошли сме в Италия и да не хапнем от мен. Между другото, времето е доста приятно, прохладно е. Хоста ни, той вчера дойде да ни вземе от летището, каза, че последните дни е било 40 градуса. Аз му казах, че няма как да ни оплаши, защото тази година в България беше все по 36-37 градуса. То където 37, там и 40. Всъщност се оказа, че тук е много приятно, много прохладно. Самите улици са направени по такъв начин, че да не усещаш по никакъв начин жегата, защото навсякъде е сянка. Те са такива типични за средиземноморските държави тесни улички. И като вървиш, хем е сянка, хем е прохладно, духа вятър и определено се чувстваш много добре. Утре ще ходим до вулканът Етна. На мене това ми е супер интересно. Аз до голяма степен дойдох тук заради вулкана, защото до сега никога не съм виждала вулкан, особено отблизо. Така че ще ви взема утре с мен, ще ходим до Етна, до Таоромина и до едно островче, Изола Бела мисля, че се казваше, красивият остров на италиански. И съм убедена, че наистина ще бъде прекрасно. Сигурно няма да имаме достатъчно време да разгледаме абсолютно всичко. Той остров е доста голям. Има много неща за разглеждане. Например, аз искам да отидем до едни гръцки храмове, които не се намират на много близко разстояние от Катания, където сме отседнали. Но вероятно това ще стане за следващия път. Сега със сигурност ще посетим Таоромина, защото аз много искам да отида там. Там има амфитеатър, подобен на нашия в Пловдив. И вулкана, както ви казах преди малко, много искам да го видя. Той, между другото, изригна преди няма и една седмица. И тази година доста често изригва. Нашия хост ни каза, че е изригнал 4 или 5 пъти, което е доста. Но в момента е безопасно да се ходи до вулкана и така. Ще го видим утре. Ще ви взема с нас, разбира се. За храната какво да ви кажа? За сега всичко, което съм опитала тук е уникално вкусно. Правят страхотно кафе. Знаете, тук кафето е на пиедестал в Италия. Също така пробвах от тирамисуто. Както знаете, то си италианско. И пробвах типично сицилианско тирамису тук в едно заведение, Дон Пепини. И много ми хареса. Беше с много плътен вкус, много какао, нали, отгоре, въобще беше страхотно. Също така опитах и от тестените им закуски. И както ви казах, до вечера вероятно ще седем някъде да хапнем паста. И може би нещо друго, не знам, ще видя. Може нещо с патладжан ми се яде. С домати с патладжан. Има много хубави средиземноморски рецепти, но тук не знам как ги правят.
Ще видим за сега. Ще изненада. Аз за първи път идвам в Сицилия и надявам се не за последен. Здравейте, приятели! Вече сме на вулкана Етна. Това е мястото, от което тръгва лифта загоре. Може да се качите още по-нагоре. Ние няма да ходим. Сега сме тук. Взехме си по едно кафе и шоколад. Гледам, че има възможност да ви разходят с джип или нещо като АТВ догоре. Но това ще остане за някой друг път. Сега искам да ви покажа малко от пейзажа тук. Вие вече видяхте, наистина е много красиво. И така, насладете се на гледката. Тук има доста заведения за хранене. Може да си поръчате пица, има най-различни неща. Като цяло доста ми харесва. Вулканът е един от най-големите в Европа. Действащ вулкан е, даже преди няколко дни заригна. Навсякъде може да видите лавата, която в момента, тази, която е най-скоро, която от най-скоро време, тя е с най-тъмно черен цвят. Тук е доста хладно, между другото, както виждате, съм с полар в момента. Даже заваля дъжд тук преди няколко минути и сега влязохме вътре в кафе. Той е кафе и ресторант. В едно след малко ще ви покажа как изглежда. И сега чакаме да спре дъжда, за да може да се разходим. Наистина много са красиви гледките тук. Много е така впечатляващо, величествено, с тази черна почва навсякъде. И така, надявам се след малко да спре дъжда, защото определено искам да разгледам повече от това място, но не си особено в кафето. Между другото, Сицилия много рядко вали. Това ни казаха местните, че някъде около 20 дни в годината вали. Но тук специално в планината Етна е малко по-особен микроклимата. И почти винаги има облаци, в момента също, и започна и да вали, така че явно заради самия вулкан е доста по-различно, отколкото в останалата част на острова. Ето вижте какво време хванахме. Вали доста, а и се чуват гръмотевици. Сега ще ходя там до магазините. Между другото, тук много ми харесват сувенирите. Тези, които са направени от лава. Взех си няколко гривни. Ето вижте долу каква е. Виждате ли, всичко е черно. Това е от вулкана. Взех си 2 гривни. Взех си няколко магнита. После ще ви покажа всичко. Много е красиво тук. Просто заслужава си да дойдете да видите вулкана. Атмосферата си е доста планинска тук, между другото. А пък в Катания там си е типично голям град. Даже на моменти се сещах за други големи италиански градове.
За сега още не съм усетила, че се намирам на остров, честно да ви кажа. След малко ще ходим на други места, ще видя там как ще бъде. Между другото, там където падне лава, ето виждате колко е черно зад колите. На някои места става изключително плодородна почвата. Ето така изглежда, приятели, лавата. Нали, това е лава, която паднала отдавна. Много е красиво. Аз съм почитателка на вината. Вижте, това вино много ме впечатли. Това е червено вино. И едно розе. Също много ми хареса. Ето това. Страхотно изглежда. Ето това е един от кратерите на Етна. Ето вече пристигнахме. Това е Изола Бела. Франджипани. Това ми е много, много любимо растение. Вижте, красота. Малко ми напомня за Парга в Гърция. Който е ходил горе-долу ще се сети за кое място говоря. Das ist Taormina. Сега ще ви покажа гледката към амфитеатъра в Таормина. Вече сме тук. Ето. Определено е доста впечатляващо. Амфитеатъра със сигурност си заслужава, както ви казах. Още повече мястото, на което е прекрасно. Просто гледката е разкошна. Таормина е приказка, приятели. Ето това е гледката от другата страна. Ето виждате, има нещо като лифт. Само че не знам откъде се взима. Много е красиво. Ето сега искам да ви покажа гледката от кафето на амфитеатъра. Точно от другата страна на амфитеатъра. Гледката е топ. Ето тук сега ще пиеме кафенце с панорамна гледка. Определено ме впечатли това място. Това е точно като влезете в амфитеатъра. Отгоре има и кафе. И гледката е ето тази. Ето част от кафенцето.